Днес екипът на CodeHealth е на гости на медицински център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife за иновативните методи на лечение, за екипа от професионалисти и за спокойната и уютна обстановка, в която да излекуваме тялото и душата си, ще ви разкажем сега. С мен е Владимир Бъчваров, който ще ни разкаже защо е избрал рехабилитацията за свой път в живота. Насочих се към рехабилитацията, защото исках да подобря качеството на живото всички хора, тъй като в днешно време всеки един човек в ежедневието си, а и извън него усеща някакъв тип болка от различен характер, било то от ортопедичен или от неврологичен, или се възстановява от някакъв вид интервенция, хирургична. Идват хора с различна симптоматика, с хора с различни диагнози, ортопедични, например сколиози, кифози. Това са изкривявания, различни видове изкривявания, както и сменени стави. Имаме също така износени ставни хрустяли, пациенти с пост-ковид синдром. Разбира се, все пак не всички идват тук само за лечение, идват и за профилактика, което може би е едно от най-важните неща. Всяко едно заболяване си има стадии, ако оперативен, следоперативен, ранен, късен период. Това е строго субективно за конкретния пациент. В ортопедията те са по-категорични, отколкото в неврологията. Както едно заболяване може да се постигне резултат за много кратък период от време, така може и въобще да не постигнем резултат. Все пак тук правим комплексна терапия. Разполагаме както с специалист по нутритерапия, нутритерапевт, както споменахме физиотерапията и правилният начин храна, правилният комплекс от упражнения, правилната физиотерапия ще достигне до желания резултат. Здравей отново! Ще ни разкажеш ли какъв е този уред и за какво се използва? Значи това е уред на марката BTL и е с комбинирана електротерапия. Тя намира широко приложение в пациентите от всякакъв характер, от ортопедичен, неврологичен, хирургичен. Работи на ниска и средна честота до 4100 Hz. Тя подобрява кръвообращението, трофиката, намалява болковите състояния и стимулира нервно-мускулния апарат. Ултразвука, това е озвучителят, с него правим микромасаж на меките тъкани, като помахваме тяхната регенерация и релаксираме мускулатурата. С този апарат може ли да постигнем превенция, дори да не сме с травма или с някакво заболяване, просто да действаме на мускулите, на ставите, за да се развивате по-добре? Да, разбира се, широка гама тази насока е с спортистите, които и без някаква травма е хубаво да използват този апарат. А колко често можем да го използваме? Има ли някакво ограничение? Има, да. В зависимост се започват първо с 8, 10 до 15 процедури през 3 месеца. А поддържаш ти след това или не е необходимо? Изкарваме този курс? Да, не е необходимо. Може да се прави, както казах, после през 6 месеца. А при деца може ли да се използва? Защото травмите при децата, особено през зимния сезон или старта на учебната година и сега лятото, също има доста травми при децата. За тях адекватен може да се използва, няма противопоказания, стигате с някаква възраст след 10 годишна. Имаме различни видове, ето този е с различен вид накрайник, като може да се използва и за деца. Като вече честотите и времетраенето, а и броя процедури ще бъде по-малък. Има класически противопоказания, които са високо кръвно налягане, висока температура, метални предмети по тялото, въпреки че има програма, която може да се използва и когато има метални остеосинтези. Други противопоказания няма. И онкологични заболявания също. А колко време трае една процедура? Мисля, че това е важно за повечето хора, които постоянно бързат. Между 5 и 20 минути. Много ти благодаря за този разговор. Пожелавам ти много успех и отново ти пожелавам, както и преди малко, повече пациенти, които да идват за превенция при теб. Благодаря ти.
вече съм в компанията на доктор Тодор Кунчев, невролог в Медицински център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife. Здравейте, доктор Кунчев, как сте? Здравейте, идеално. Днес ще ни представите един от уредите в вашия медицински център – супериндуктивна система. Какво представлява той? Супериндуктивната система е апарат за високоинтензивна електромагнитна терапия, който предоставя възможността да насочим терапията в определено място с висока енергия, което всъщност определя ефективността му. Основната му употреба е за контрол на остра и хронична болка, както при болки в гърба с дегенеративен възрастов характер, така и при травми. Втората му основна функция е контрол на болката в стави, предимно при спортни травми и при възрастови промени. Друго нещо, което той предоставя, и това е уникално за нашия център, е, че той може да се използва за мускулна активация, което е много добре, когато искаме да избегнем мускулна атрофия при мобилизация, при щупен крайник, например. В тази връзка той предоставя и много по-бърза регенерация при фрактури на кости, като времето за оздравяване в такива случаи се подобрява в пъти. Терапията е изключително кратка, не повече от 10 минути, като апликатора на апарата позволява дори да се намести върху съответното място и оператора да освободи кабината в рамките на терапията, като сесиите обикновено са между 5 и 10, в зависимост от патологията, която лекуваме. А колко често в седмицата могат да се правят? Ако са 10, например, по една на седмица или по няколко? Обикновено го правим 2 до 3 пъти седмично. А може ли да се използва при деца, защото те все пак също преживяват травми, имат някакви проблеми, усещат болка? Има ли някакво възрастово ограничение? Апаратът може да се използва и при деца. Противопоказанията са ограничени и са предимно тези, които са специфични за всяка физиотерапия. Не се използва при неопластични процеси, при фебрилни състояния с температура, активни инфекции, както и при наличие на някои медицински устройства с електричен характер, които пациент може да има, като пейсмейкъри, например. А вашия медицински център разполага с богата гама от апаратура. Ние разгледахме повечето от тях. Може ли този уред да се съчетае с друг за постигане на по-добър максимален ефект и нещата да се случат по най-добрия начин? Да, това е целта ни в центъра, да направим комбинирана терапия, която да осъществим за едно максимално бързо възстановяване при всеки отделен случай. Продължаваме разговора с доктор Кунчев, който ще ни представи един апарат, който също спомага за облегчаване на болката, но този път малко по-специфична. Разкажете ни, доктор Кунчев, на каква болка оказва влияние този апарат? Този апарат е представител на една нова модерна технология, така наречената фокусирана шокуейв терапия, която използва поредица от механични вълни, за да насочи своето действие върху определени точки, като този апарат специално се използва най-вече при някои състояния в ортопедията, като възпаление на различни сухожилия в тялото, болки в определени точки, така наречените тригерни точки, както и така наречените инсерционити, т.е. местата, където сухожилията на мускулите се свързват с костите. Като една от основните му употреби в тази насока са някои състояния при бегачите, например, когато има болки в местата, където се свързват мускулите на подбедницата при по-голямо натоварване, като това помага на атлетите и на спортистите възстановяването да стане бързо и да не се губи време за възстановяване, което би се получило при една по-стандартна терапия. Ние разгледахме и други от уредите и апаратите, които имате във вашия медицински център. Долу видяхме барокамера. Тя подходяща ли е за съчетание с този тип процедура, точно за спортистите и за проблемите, които те имат? Да, абсолютно. Целта ни в центъра като цяло е да комбинираме максимално ефективно различни подходи на лечение, за да съкратим максимално срока на лечение, за да може спортиста или
и обикновеният човек да може максимално бързо да възстанови активността си. А какво е времето, което е необходимо, за да се извърши една процедура с този апарат? Отново съвсем кратко, става дума за не повече от 10 минути. Минималният брой процедури е 5, макар че това е рядкост. Обикновено се използват между 7 и 10. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря и аз. Повече за OxyLife можете да откриете на oxylifebg.com. Адрес: град София, квартал Манастирски ливади Б, улица Флора, блок 65, сграда Юроцентър.